Здравейте всички, днес ви покажа как да направите скриншот на някоя игра. Трябва да имате ето това копче, сега ще покажа. Ето. Това е изписано, след това правя, ще оставите това. Ще намерите, може да направите скриншот. Така да влезе в някоя игра, ще паузирам само да се намеря. Не става GTA ще намерите. Така намерих игра World of Warcraft. Ето. И сега само да влезна, ще направя снимка на този тук. А да искате този бутон, който написах. Так само. И излизат от играта. Не се бъва играта. Мъгна. Така. Това е Paint. Очакваме да заредим. Така да заредим. И натискате на Paint, натискате Ctrl плюс V и поставяте снимката. Ето. И искате да звъните X-а. Да. Пишете някакво име. Например, някакво такова. Ще цял малко разпра клипа. Ага, My Hero. Така. И сме записали вече, след като излизаме от това и си търсите моите картини. Има пикчеркове на английски. И ето, снимката. Това е. Това беше от мен. Да ви бях полезен. Абонирайте се, дайте лайк на клипа. И